Събуждаме се в 7 часа и нямаме търпение да видим къде сме спрели през нощта. Да. Какво става, Тонче? Дали отия ехо? Да? Според мен тук ще извадиме късмет с тебе и Канчето. Да, точно това си мислех. Ще извадиме късмет с Канчето, ще извадиме късмет и с една тенджерка ми се струва. Вече не... В банята съм, точно завърших сутрешната си рутина. Сега отивам да изпия едно кафенце и да начертаем плана за деня. На фона на тези кърпи съм, да, защото трябва да бъдат изсушени. Така. Хайде, отивам да закуся и аз. Кафенцето вече ме чака. Това е. Пети ден оцеляване. Обаче много ми харесва Доня Антония. Добре, че гледа научно-популярни филми, както оцелеем сами в природата. Защото искам да забележите в какво сме си правили кафенце тази сутрин. Защото, както ви казах, и чайче на децата и кафенце. Защото, както ви казах, забравили сме да си вземем тенджерка и канче. Но браво, успяхме да направим чай, цяла кана и 3 кафета. Така, отивам да видя все пак в какъв район сме спрели. Та като цяло заключението ми е, че това е много добро място за спиране в крайна сметка, така че наистина го препоръчвам, ако сте в този район. Ето ни и нас, отново сме на път и предполагам, че все такива гледки ще има от тук до Дубровник. 2 часа готини гледки. Така, вече с Тончето сме пълни професионалисти с търсенето на чешми. Имаме на 23 минути от нас чешма по пътя. Свалете си задължително приложението Park for Night. Но, ако ще го използвате за да гледате за паркинги, къде да си оставяте кемпера или караваната, четете допълнително на мястото дали е разрешено, защото понякога информацията, която е дадена в приложението е стара и съответно има нови правила за определените места. Но за чешмите всичко е точно. Това е, ние с Дона Сенси се наслаждаваме на гледката, докато отзад Доня Антония нещо се случва. Проблем. Хайде, браво на децата, пак почват да играят на Монополи. Чудесно. Извинете, безглутенов десерт случайно да се намира? Може ли някакъв безглутенов десерт? Какво предлагате? Орехи, ядки, солети. Имаме провизии за още ден и половина. Значи сме... За оризовките ли пак не разбрах? Да, това съм го взела в фъстъчено масло. С оризовки с фъстъчено масло ми е идеален, безглутенов десерт и бананче. Да, добре, за после. Благодаря. Your destination is on the left. Your destination is on the left. Ето я тук, да. Това е пейчицата от снимката, ето е чешмичката. Да видим първо дали има вода преди да правиш. Слизаме да видим дали има водичка и ако има, сме лаки. Какво търсиш? 6. Отверка? 6. Отверка носиш? Носа, да. Не носиш тенджера и канче, ама отверка носиш. Да. Какво ще правиш с нея? Това е джобна отверка. Това Падна лампата. Да. И сега Тони ще я оправи. Браво, Тонче, топ си. Ето го и Дона Сен се завръща. Работи ли? Има ли вода? Ще стане. Има приставка за маркучето, бе. Добре, спираме да пълним водичка. То направо тук има цял водопад. Много е добре. Слагаме, вадиме приставките и започва пълненето за 6-ти път, откакто сме тръгнали сигурно. Имаме нова сервичорка. Да. Какво става? Желаете ли? Не ги прибирайте. Добре, така ще ви сложете. Ето какво искаш. Доня Антония, добро утро. Айде, време за смяна. Дона Сен почивка, Тони сяда тук на навигаторското място. И продължаваме още час и половина до Дубровник.
От другата страна е Босна и Херцеговина, от тази страна е Хърватска и този мост ги разделя, което е изключително красиво и много вълнуващо и от двете страни с тези прекрасни гледки. Национален парк Милет. О, че красиво! Сурикатите пак са ми на главата. Пореден, много дълъг тунел. Обаче пътищата в Хърватска навсякъде са страхотни. Тунелите са изключително добре осветени. Просто нямаме нито една забележка. Искам само да вметна защо избрахме да минем по този път крайбрежния, а не по магистралата. Точно заради всичките тези гледки, които ви показваме през цялото време, пътят е само с 30 минути по-дълъг, но няма такси и тази панорама е незаменима. Така че нашият съвет е да изберете да минете по този път, а не по магистралата между Сплит и Дубровник. Назначението ви е отрасло. Та в парк Fortnite си намерихме един паркинг тук в Дубровник, който е нов. И сега ще спрем на него. Чакай малко. Да. 13 евро е на ден паркирането. Може да покажеш на хората паркинга. Спряхме на паркинга, обаче шофьорите рязко огладняха и затова си мажем по една оризовка с фъстъчено масло и банан и отиваме на разходка. Айде, сега сме ми рискаш. Айде, сега като отидем на някой ресторант, няма да казваш excuse me one water, please, а ще казваш вода, една, сочиш и те ще разберат. В тях е мък и при нас е мък и една и съща. И лято. Да. Попаднахме отново на едно много симпатично площадче и там в далечината също е много готино, така че отиваме натам. Да видим къде са моите хора. Ето ги. Значи има нещо уникално Наистина е много красиво. Ами това е, то навсякъде е красиво и готино, така че повече няма да ви отекчаваме с такъв тип видеа. Сядаме да хапваме и после ще видим на къде ще се упътим. Хапнахме и сега отиваме с една лодка да направим обиколка около Дубровник, около Стария град. 45 минути за 15 евро на човек, но понеже сме група от 6, ни направиха 60 евро общо за шестимата. Ето ни и лодката. Лодката дори има прозрачно дъно, така че ще бъде супер. Къде се настанихте тук? Ох, не издържам. Тук е за капитана, нашите деца там. Не бе, седнете. Деца могат да останат. Еми, все пак уредиха се, ще пътуват отпред до капитана, така че всичко е под контрол и тръгваме. Искам да забележите, Яни си е направил камера GoPro, с която снима, да. Ще минава ли там да се снима? И нашата разходка приключва, слизаме и отиваме към кемпера. С Доня Антония, понеже все пак платихме паркинг за цял ден, пак не стояхме цял ден и успяхме 3 кафета да си поискаме в замяна. Казва се издрънчим. Издрънчим, добре, да си издрънчим 3 кафета в замяна, ето ги, за да имаме за по път свежи, да си пътуваме на където ни видят очите. Тук как ни чакат инструктирани. Така, Донасен тук получава веднага бонус кафенце. Много те слуша децата, какво става? Извинете, това ли е превоза до Котор? Заповядайте, да. Какво включва цената? 4 евро ще получите едно кафе.
Безплатно зареждане на телефона и трансфер до Да, конто. искам безплатно зареждане на телефон, че съм на 39%. Turn right. Бай-бай, добро! От тебе се майтапехме децата колко са сладки и че си имат процедура. Гледат детско, после вадат монополито, после с урикати на главата на шофьора. И вече наближаваме Котор. Айде, искаме, не искаме, пак ще се зарежда догоре. Пълниме пълно дизел. Колко е? Евро 48 ли? AdBlue има ли AdBlue? Айде, докато чакаме да видим какво се случва тук. Ето ги ценичките. Вече минаваме на по-икономичен режим, защото в Хърватска, честно казвам, всичко беше доста скъпичко. Имаме и ресто. Колко ни е? Пак 100. Чакай да видим. Пак 100. 100 евро ни е горивото, пак догоре. Паниките тук не свършват. Не видяхме, че Ема е горе във ъгъла. Тръгваме и чаши паника. Чаши паника, че е слязла и остава завинаги в Монтенегро. Ето, на Зелка се е свила и все едно е празно. Сурикатчета, Коста, сурикатчета. Пак гледат за втори път. Кой беше този филм? Лонка, защото се опитват да научат наизуст всичките реплики. Току-що втория етаж се заперди. Много е красиво, наистина, просто е изключително красиво. Вече сме в Котор и пред нас дори има един много голям круизен кораб. Сега ще видим къде ще спрем, за да ви кажем и вие къде ще може да спрете. Само имайте предвид, че в Черна гора поне до момента всички хора карат и си пресичат кой както му е кеф. Изобщо трябва да се очите да са ви отворени на 6. Тук са много готини хората. Видяха ни от едно заведение, че се лутаме да търсим паркинг и ни посочиха този паркинг, на който сега ще завием, за да спрем. Отварят ни бариерата, значи цената на този паркинг е 3 евро на час или 15 евро за 24 часа, като се плаща на излизане. Сега ние ще видим колко време ще останем в Котор. И почти сме в Стария град. Общо взето е нагоре-долу 10 на минути от паркинга, на който спряхме. Веднага попадаме на едно центърче с часовникова кула, точно на залез слънце. Много е приятно, между другото, времето, понеже сме между всички тези планини и махат ни. Хей! Всички тези планини и е доста... няма никакъв вятър, много е спокойно и тихо. Охо! Ето го нашето площадче с музичката. На здраве! Най-накрая всички са доволни от поръчката, по-нормални цени, изглежда доста вкусничко, така че доста по-добре от Хърватска. На здраве! Тарададам! 133 евро ни струваше всичко това. Решаваме да се поразходим малко, преди да се приберем към кемпера. Натъкваме се на точното послание. Храна без вино е като ден без слънце. Много точно казано. На нашите деца им дойде пауъра. Все едно не ставаме точно от ресторант, гладни са отново и се взима по една палачинка за изпът. А пътя да кажа, че все пак няма и 10 минути до кемпера. Докато вадя столчетата от багажника, за да пием по едно винце с навън, какво виждам? Тия нашите пак са в хладилника. Какво правите? Какво ще ядете? Нищо. Мечтахме си за вино с гледка и спокойствие, тишина. Вътре се оправят другите. А ние все пак си останахме тук на паркингчето с страхотна гледка към скалите. Тихичко, приятничко и в крайна сметка доста чистичко.
Вече са 6:30. Ние решаваме да тръгнем към Будва, докато децата спят, за да не се мотаем. Затова по най-бързия начин шейквам една доза мляко с Нескафе и тръгваме към Будва. Завиждам новата доза и кой откъде, как са ни се запотили стъклата през нощта. Много добре спахме тази нощ. Беше изключително тихо и спокойно. Чуват се само птички. Така че рейтинга за паркинга ни е 10 точки. Ето отново страхотни гледки по пътя, разбира се. Между другото, пътя между Будва и Котор е 30 минутки, така че вече почти сме в Будва. А децата спят тотално непробудно, дори не са разбрали, че сме тръгнали. И ние вече сме в Будва, минаваме по главния път и сега ще завием наляво, за да видим стария град на Будва. Но разбира се, преди да правим каквото и да било, трябва да сипем вода, защото отново сме на нула. Така че спираме на една бензиностанция и сипваме вода и продължаваме. Ето, намерихме си един много симпатичен паркинг, така че спираме на него. А искам само да забележите аутфитът ми от сутринта, когато тръгнахме от Котор, бързахме и това намерих за обличане. Просто нова мода. Кемпер вайб. Ей, откакто Доня Антонио измисли канче, вече децата ще имат бив закуска. Сега ще дадат увесени ядки, топлички. Той е лонкър, направо не може да се закусва от него. Хайде, хапайте. Обаче искам да забележите на каква готина гледка закусваме. Готови за тръгване, защото се оказа, че цената на паркинга е 8 евро на час, а не 15 евро за целия ден, така че трябва да сме бързи. Сега имаме специална цена, общо 10 евро. Ама каза максимум 3 часа. Максимум 3 часа. Добре, пак. Идеално. Излизаме на крайбрежната улица и отиваме към стария град на Будва. Само ние сме. Други хора не чуваме, не виждаме. Хайде, влизаме през поредната порта за тези дни и сме вече в стария град на Будва. Ами като цяло, като усещане, мислим, че Котор е нашето място. Повече ни харесва от тук. Хора, само да ви кажем, то е 8:30, съответно затова е толкова тихо и спокойно. Така че, какво да ви кажа? Ще се поразходим още малко, докато отвори някое сладко местенце да изпием по едно хубаво кафенце. Това площадче тук е много готино. Виждам, че от групата са си избрали нов спот за снимки. Дона Сен, ако не измисли някаква забава за децата, няма кой да е. Излязохме на плажа през една врата и децата вече са щастливи. Излизам от стария град. Цялата разходка ни отне 30 минути. Той нищо не работи по това време. Часът вече е 9. Ще се поразходим още малко и лека по лека си тръгваме към България, защото ни очаква доста път. Между другото, има жестоко застрояване навсякъде. Строят се много нови големи хотели. Казваме чао на Будва! Вече сме на доста високо и гледките са убийствени. Много е красиво. И вече сме в Подгорица, отнени 50 минутки да... In 600 meters, at the roundabout, take the... Това е градът на кръговите. През 300 метра имаме кръгово след кръгово.
Всеки си е по местата. То са тунели, то са мостове, то е нещо невероятно. Взех да се схващам и решавам, че ще направя един тур да видя кой какво прави. И тук в задния вагон читат си книжки. Ходят си до туалетна, чай да видя тук в провизиите какво се случва. Нещо намаляха драстично и има спинка горе. Сега ни е много интересно колко ще платим за тази уникална магистрала, за толкова тунели, мостове. 6 евро за цялото това нещо. Обаче пътят е такъв, не знам дали ще се появи нещо като по-главен път. Навигацията ни кара да минем от тук и минаваме от тук. Обаче тук не си поплюват. Яко строителство на курорти, на комплекси, на пътища. Най-накрая стигнахме. Виждат се горе лифтовете. Това е този ски център, през който минаваме. Излизаме на един по-главен път и продължаваме към... In 400 meters, keep right at the fork. Хайде смяна. Другия шофьор отива да почива, защото имаме още доста часове до България. Харесахме си една зелена полянка и затова спираме да направим една бърза салатка, за да продължим с шофирането. Докато приготвим обяда, децата ще си поиграят на тази зелена полянка. Обядът е готов. Една бърза салатка с малко ризовки с крема сирене, суджуче и филейки с масълце. Продължават игрите. Много им хареса тази полянка и защо нямат намерение да тръгват скоро. Шофьора е в кафе пауза, хапва и лека по лека тръгваме. Между другото, сега виждаме, че пише Autocamp там и има един кемпер, който е спрял. Най-вероятно хората си идват тук да си кампингуват. Айде, оправяме се за тръгване. Сурикатите на линия. Дона Сен. Да, Донелте и Ема горе. Потегляме, всички на линия ли са? Да. Всички са в обичайната си поза ли? Да. А между другото, само да кажа, има едно дете с нас, което се казва Ема. То спи горе през цялото време. Да, той е ленив. И такъв човек съществува, просто не иска да се снима и за това. Ами не знам хора какво да ви кажа, но пътя, по който минаваме, току-що новопостроен път ли е, изгражда в момента тунелите. Просто изключително интересно откъде ни прекара тая навигация. То е чистак бърсак тунел. Давай направо с него. Еми то хубаво, а някой сега знае ли, че ние сме влязли тук? Не. Еми... Тук сме в зоната на здрача. Пълен мрак. Това са тунел след тунел, новопростроени, без да са осветени, без да регулират движението на изход и на вход. Просто е пълна идилия. Директно включване от Google Maps с актуална информация за пътната обстановка. Това е основен път, какво беше? Нещо. 79 примерно, не знам, който отвежда до границата с Сърбия, уникален, просто under construction, present тапари. И вече минахме границата с Черна гора, влизаме в Сърбия и отиваме да хапваме плескавички. Виждали ли сте такава граница? То е нещо невероятно. Кой свирка? Ми не знам. Те между тях си свират. За първ път седа на друго място, освен на шофьорското или на помощник шофьорското. Алекс танцува, прави масаж. Пред е влюбената двойка Дона Сен и Доня Антония. Минахме вече границата и отиваме към Нови пазар, Ниш и Пирот. Реших да се кача на втория етаж, да поспя малко, защото се поизморих.
Ето ги тук долу маниците, чувам ги и аз, и вие, и всички. Ето какво представлява спалнята на вторият етаж. С директна панорамна гледка, много е яко. Докато аз и Яни сме спали, другите са харесали тази гостилница и затова отбиваме, за да хапнем по една чорбичка и продължаваме към България. Намираме се малко след Нови пазар. Я да видим какво са харесали. Откакто тръгнахме в Будва, не сме сипвали гориво, а сме на половината резервоар, което ни прави щастливи. И заключението е реално, че разбира се, когато караме по магистрала с по-висока скорост, горивото драстично намалява бързичко, а когато сме из тези китни планински пътища, всичко е точно, така че продължаваме напред още 25 км, докато стигнем магистрала и изхабим горивото за ново време. Пътуваме си ние, останахме трима мухикани, всичките останали спят. Яни тук е зад мене, не пост, не ляга това дете и не ляга. Тончето и магистралата пред нас. Часът е 8:35. Горивото, между другото, все още на половината, което много ни радва. И сме на 1 час от българо-сръбската граница. Хайде, на последната площачка сме за нашия престой. Часът е 9 и колко? И 42. Все още сме си караме с този резервоар. 1390 динара. Моля. Ние сме единствената кола на границата, така че минаваме за отрицателно време. Имаме още много малко до София. Мерси. Welcome to Bulgaria. И благополучно пристигаме в базата, за да сипеме гориво. Много сме щастливи, все пак минахме цялото това пътешествие с резервоар почти до края. Минали сме общо 2300 км близо и часът е като една пепеляшка, точно ще се приберем, 23:59. По най-бързия начин изпразваме кемпера, за да се преместим по колите и да може да тръгнем. И още едно пътешествие завърши с усмивки на лицата ни. Всички са изключително щастливи и доволни. Въпреки че сме вече доста изморени, връщаме кемпера и се подготвяме за следващите пътешествия. Информация за похарчените суми ще напиша в описание, тъй като тепърва ще сметнем какви са щетите от тази почивка. До нови срещи!